Здравейте, прекрасни момичета и момчета! Включвам се днес с едно видео за това какво да правим в ситуациите, когато не се чувстваме добре. Да, случва се на всеки. Аз самата съм в такава ситуация. Последните дни, последната седмица не се чувствах добре. Днес някои от вас ми пишат по повод на това, че ще изпратят или пък няма да изпратят измервания. Точно същото, че не се чувстват добре. Случва се на всеки и е нормално, но не бива да оставаме в това състояние. Всеки има правото да не се чувства добре, да има негативни емоции, да си ги живее, но нека те не бъдат повече от 20% от нашето битие. Когато се случи повече от 1-2 последователни дни, то тогава следва да предприемете няколко лесни стъпки. Ще ви кажа какво правя аз в тези ситуации. Първо, прописвам моите благодарности. Пропишете най-малко 10 благодарности, опитайте да направите 100. Да, зная. В такава ситуация, когато се чувстваш зле, когато ти е негативно, хич не ти е до благодарности. Струва ти се като че ли няма за какво да благодариш. Но не е така. Започнете от най-елементарните неща. Благодарете за това, че имате телефон, по който някой ви се обажда и ви пита как сте. Благодарете за това, че имате маса, на която да се храните. Благодарете за храната си. Благодарете за това, че макар и да не се чувствате в най-доброто си състояние, но сте жив и здрав, нали? Близките са живи и здрави. Благодарете за колата, която имате, за дома, който имате. Благодарете за работата, която имате, или пък ако нямате, благодарете отново за това, че в този точно момент имате възможност да си избирате нова работа или пък да се обучите за нова професия, която да ви бъде много по-приятна след това. Фокусирайте мислите си в благодарност. Колкото по-благодарни се чувствате, толкова повече негативните мисли ще се избутат страни. Именно това е смисъла на фокусирането в благодарностите. Благодарният човек е щастлив човек. Благодарният човек няма негативни емоции в себе си. Второто е един друг списък, който ви съветвам да направите, а именно отговорете на въпроса: за какво си струва да живея? Защото в тези моменти като че ли ти се вижда, че няма смисъл, че всичко е безсмислено. Но не е така. Отговорете на въпроса, най-много 10 отговора, за какво си струва да живея? Струва си да живея за моите деца, за моето семейство, за моите родители, за моята работа и познати. На кой можете да помогнете? Кой можете да зарадвате? Какъв филм можете да изгледате? Какви книги можете да прочетете? Колко много цветя може да насадите? За какво си струва да живеете? Напишете най-малко 10 отговора на този въпрос, за да отново да се върне смисъла във вашия живот. И след това преминете към стъпка 3. Ако представете си, че ако имате неограничени ресурси, неограничено време, неограничени пари, неограничена енергия, какво бихте направили? Разпишете вашите мечти. Разпишете толкова мечти, колкото можете. Зная, че при някои хора е трудно. Да напишат 2, 3, 5 мечти им се струват много. Напишете повече, дребни неща. Каква ви е мечтата? Как мечтаете да изглежда стаята, в която сте в момента? Как мечтаете да изглежда двора ви, ако имате двор? Мечтаете ли да имате басейн или не? Мечтаете ли този басейн да има кой да го поддържа или не? Мечтаете ли да имате нова кола? Мечтаете ли сега с идването на пролета, навън да имате нов комплект масички и столове? Мечтаете ли да се увеличат доходите ви? По какъв начин? Дали на работата, която работите в момента, да ви увеличат заплатата или пък да имате друг вариант за доходи? Пропишете вашите мечти. И тук важи правилото: колкото повече, толкова повече.
Защото ние всички сме уникални личности и сме тук на този свят, за да създаваме и за да творим. Творете. Творете с мечтите си. И четвъртата, последна, но най-важна стъпка. Направете план за изпълнение на една от мечтите. Може да е нещо най-елементарно. Например, за купуването на нови мебели за двора или за терасата навън. Помислете, откъде бихте могли да ги вземете, откъде бихте могли да осигурите паричките. Винаги има възможности и варианти. Спомняте ли си, наскоро ви бях дала такова упражнение. Ако имате 100 лева, какво бихте направили с тях? Вие дадохте страхотни отговори. А 100 лева на днешно време не е сума непосилна. Просто си разрешете. Разрешете на себе си да си направите удоволствие. Защото колкото по-щастливи сте вие, толкова по-щастливи са и близките ви. И колкото по-щастливи сте вие, толкова по-щастлив е целият свят. Промяна винаги има. Нека ние да бъдем тези, които творим собствената си промяна. Пропишете тези списъци и ми дайте отговор днес или в утрешния ден. Подобри ли се вашето настроение? Намерихте ли отново смисъла в вашия живот? И намерихте ли смисъла на това всеки ден да се събудите, да благодарите, да се усмихнете и да продължите със следващата мечта? Очаквам ви!